Здравейте, приятели! Аз съм Бонефарт. Зарадвах още едно семейство, което беше разочаровано от предните си майстори, но Бонефарт като влезне, винаги всичко се получава както трябва. Направихме един дубайски коридор. Сега ще ви покажа клиента, на когото направихме коридорчето, да каже някоя дума като клиент и колко е доволен. Топлината във всеки дом. Няма по-добър майстор от Бонефарт. Най-добрият и венецианските момчета, ако не ги можете, хвърлете си маламашките. Не се правите на майстори. Значи човека прави венецианска мазилка и абсолютно всички мазилки, това е Бонефарт. Това е всичко от мен, момчета, живи и здрави. Ами, това е мнението на клиента. Сега ще ви запозная с това, което изпълнихме на клиента. Ето така. Лампите може да видите как се отразяват на самата стена. Ето така ще се дръпна да видите самата шарка, която се вързва с плочките, които имитират мраморен ефект. Стана много хубаво светло и уютничко. Само забележете около таблото как е направено, защото е труден достъпа на такива места. Но при Бонефарт няма такива трудности. Ето и тригърчетата. Светло, свежичко, уютно. Красотичка. Ами това е за сега, приятели. Бъдете здрави и очаквайте следващия ми проект Бонефарт.